е денят на Съединението. Една щастлива дата в българската история, която показва характера на българският народ и стремежът му да спечели националната кауза. Слово за денят на Съединението ще прочете господин Васил Бабалев, заместник-кмет на община Сандански. Уважаеми съграждани, уважаеми гости на град Сандански, на днешния ден, 6 септември, отбелязваме 129 години от Съединението на княжество България с източна Румелия. Днес минало и настояще ще се приплетат, за да ни напомнят и дадат уроци по родолюбие и единност. Безспорно, датата 6 септември 1885 година е една от най-бележитите събития в историята на тогавашната млада българска държава. Това е първото самостоятелно дело в новата ни история, резултата от коража, силата на един малък, но достоен и силен български народ. Уважаеми съграждани, чрез това историческо събитие, случило се в месец, когато само 23 години след Съединението ще бъде обявена независимостта на България, българският народ прави своята заявка пред Европа и света, че не се страхува да се противостави на врага в името на общото дело и благо. Без Захари Стоянов, Рачо Николов, Даниил Николаев и други редица наши патриоти, моментите на трудности и отчаяние сигурно са щели да вземат превес над измъчения и изтързан български народ. Но тяхната смелост и силна воля вдъхват кураж на всеки, който е готов да поеме своята историческа отговорност и да върви към следващите върхове за покоряване. Единството, което демонстрира българският народ смайва Европа и света, и затова днес ние сме се събрали тук да отдадем необходимата почет към героите, без които нямаше да можем да се присъединим към мултикултурното семейство на Европа. От нас зависи дали, оставайки верни на заветите, ще се умеем да загърбим различията, политическите конфликти и омразата, за да приведем на поколенията конструктивното, съзидателното и градивното. Нека дадем шанс на политиката, на сближаването, на преодоляване на различията, на една нова мотивация, която ни сплотява. Напълно съм убеден, че тази нова европейска България бихме могли да я построим само с надежда и след това вяра, с положително отношение към всички нас. Ето защо, за това, ние днес тук и много поколения след нас ще свеждаме глави знак на признателност към героите от Съединението. С надеждата да има все повече дати в историята на България, които да ни карат да се чувстваме горди, че сме българи. Честито Съединение, честит празник!